Здравейте и добре дошли в сайтът за въздушно окачване, въздушнивъзглавници.com. Днес представяме на вашето внимание задна въздушна възглавница за Mercedes ML-GL W164 за автомобили, произведени между 2005 и 2011 година. Възглавницата е разработена и произведена от американска фирма. Това е една част, която е много по-добра от оригиналната, много по-издържлива, много по-надежна. Гумата, с която е направена възглавницата, е Continental Contitech, което е гаранция за нейното качество. Изключително лесен монтаж на възглавницата, благодарение на мануала, който получавате заедно с възглавницата. Това е ново поколение гума, разработена е възглавницата с най-съвременни технологии. Ще останете доволни от покупката на такава възглавница за вашият автомобил. За въпроси относно този продукт и всичко по въздушно окачване на автомобили, може да се свържете с нас с контактите от сайта.